Мисията ми е да възродим старите традиции, за да можем да го предадем и на идните поколения. Защото много от традициите, обичаите вече ги няма. Чувала съм много и са ми казвали, губиш си времето, но за мен не е губене на време. Просто страст. Да отделиш от времето си е много по-ценно, отколкото да отделиш от джоба си. Много от хората нямат представа какво е маджун. Повечето от тях си мислят, че това е маджун за прозорци. И винаги се налага да обясняваме какво е маджун, защото специфичното наименование маджун при нас, на други места в България, наименованието е петмес. Засаждането на захарна метла в село Стрелец датира от 18 век. Това е бил естественият подсладител. През 90-те години имаше дефицит на много неща и на захар. И моите родители тогава бяха засяли една нива с захарна метла. Тогава аз за пръв път попитах какво представлява и маджуна от захарна метла. Лично аз съм го използвала, като съм си подслаждала кафето с него. На много малко места в България вече се засажда захарна метла. Семената на захарната метла са много скъпи. Варират, да не казвам цена, от 50 лева нагоре за килограм. Абсолютно всичко, от засяването до изваряването на маджуна е ръчно, освен изцеждането на захарния сок. Благодарение на празника на захарната метла и маджуна, селото ни стана известно, освен в Горнооряховския регион, и в много населени места в България. Общността препознава всеки един празник като своя идентичност, като нещо, с което да похвали, така да кажа, населеното си място, да го популяризира, да получи някакво признание от страни. Имаме интерес като цялото семейство към българските занаяти и затова посещаваме да видим носителите, занаятите. Когато имаме възможност и време свободно, има ли такъв празник, там сме. Обединява ги любовта към българското и родното, обичта към традициите, защото трябва да ги пазим, трябва да ги предаваме, за да има България. Много се радвам, че има приемственост между поколенията. До някъде си мисля, че аз успях да запаля и младите хора от региона на община Горна Оряховица. Мога да ви представя ученичката си, с която съм много горда, Стела Миланова. Изваряваме сок от захарна метла до получаването на маджуна. Мил спомен от детството за прабаба ми и прадядо ми. Когато бях малка, на техния прозорец зимно време винаги имаше една тавичка с качамак и в една шоличка, купичка малка желязна, имаше маджун и винаги като ми се дойдеше сладко, ходех при тях да си хапна. И просто исках да си върна спомен от детството и да го опитам отново. И е нещо истинско, натурално. Меси ми е в кръвта. Прадядо ми е бил от едно време от българите, които са градинарствали в Унгария. После пък дядо ми, но той с цветарство, с цветя се е занимавал. Просто мене винаги са ме влечали тия неща, истинските, домашните, чистите. Влагам време много. По никакъв начин не мисля, че си губя времето или да ми тежи, да ми е трудно. Чрез храната стигаме до хората. По този начин развиваме не само туризма, развивам се и икономиката в региона. Живота ми е минал в селото и искам да покажа духа на селото, същността на селото, защото селото не е само село. То е дух, то е традиции, то е много неща. Липсват ми хората. Това е първото, което липсва. Липсва духа, човечността. Много от човешките качества вече ги няма. За съжаление, в нашия забързан живот, човечността в хората остана на заден план. Все още има хора с сърца, с дух, а не материалисти.
човешкия ресурс в малките населени места почти го няма вече. И затова всяко дарение било под формата на парични средства, било под формата на продукти за кулинарните фестивали, било под формата на труд, е много ценно. Делям от времето си, за да помагам, да съществува празника и да се запази българското. Докато имам възможност и докато съм здрав, винаги ще помагам. Лична потребност, да оставя нещо и след себе си.